Европа е нещо повече от територия на картата. С общите си наследство и история, споделени ценности и постижения, Европа изгражда мостове и изпълва с надежда. Тя дава възможност на своите граждани да гледат с увереност към бъдещето. Европа също така има обща валута – еврото, нашите пари. На 1 януари 2012 година Европа ще чества 10-та годишнина на евробанкнотите и монетите. 10 years ago, on the 1st of January 2002, the euro banknotes and coins were put into circulation. The launch was an unprecedented challenge, but it went smoothly, and billions of new banknotes and coins started to circulate. Колко държави има в еврозоната? В момента са 17. Първите 12, които през 2002 година въведоха евробанкнотите и монетите, бяха Белгия, Германия, Ирландия, Гърция, Испания, Франция, Италия, Люксембург, Нидерландия, Австрия, Португалия и Финландия. Някои хора чакаха да настъпи полунощ, за да изтеглят първите си евробанкноти. Други предпочетоха да изчакат, докато им се наложи да обменят пари в брой, за да открият предимствата на еврото. Едно от предимствата е, че няма нужда от обмяна на пари, когато се пътува в еврозоната. И наистина, независимо от това в коя държава са емитирани банкнотите и монетите, те могат да се използват във всяка държава от еврозоната. Когато паричната единица е една и съща, цените в различните страни се сравняват лесно. Въвеждането на еврото през 2002 година беше една от най-големите логистични операции, извършвани някога в Европа. Ако всички 14,9 милиарда банкноти, произведени за преминаването към новата валута, се поставят една до друга, получената дължина би се равнявала на 5 пъти разстоянието до Луната и обратно. Тези банкноти биха покрили 15 000 футболни игрища. То се отнася до монетите, бяха необходими 250 000 тона метал за производството на 52 милиарда монети. От 2002 година насам 5 други държави от Европейския съюз приеха еврото. Словения на 1 януари 2007 година, Кипър и Малта на 1 януари 2008 година, Словакия на 1 януари 2009 година и Естония на 1 януари 2011 година, така че държавите станаха общо 17. Over the past decade, the single currency has become a symbol of integration and cooperation, and the euro banknotes and coins have become part of our daily lives. Despite the challenges currently faced by Europe, as well as the rest of the world, the people of the euro area can rest assured that the European Central Bank will remain faithful to its mandate of maintaining price stability. 10-та годишнина на евробанкнотите и монетите отбелязва и края на периода за обмяна на банкнотите от старата национална валута на Финландия, Франция, Гърция и Италия. Затова, ако все още имате такива банкноти, трябва да ги обмените съответно преди 17 февруари 2012 година в Централната банка на Франция, до 28 февруари в Централната банка на Италия, до 29 февруари в Централната банка на Финландия и до 1 март в Централната банка на Гърция. Като други международни валути, еврото също е обект за фалшифициране. Но при 14 милиарда истински евробанкноти в обращение, вероятността за получаване на фалшива банкнота е изключително малка. Освен това, защитните им елементи затрудняват фалшифицирането им.
Експерти от евросистемата обучават лица, работещи професионално с пари в брой, да разпознават фалшивите банкноти. Освен това, Европейската централна банка и националните централни банки от евросистемата се стремят да следват най-новите технологични тенденции, за да поддържат много високото качество на евробанкнотите. Лесно можете да проверите дали банкнотата е истинска, като използвате метода «Пипни, разгледай, наклони». Характеристики на пипане. На пипане хартията е твърда и шумяща и на места по-дебела. Разгледайте банкнотата и я поставете срещу светлина. Във водния знак ще видите полутоново изображение и номиналната стойност на банкнотата също така ясно се вижда и тъмната ивица на осигурителната нишка. Наклонете напред-назад банкнотата. Холограмата на банкнотата от 50 евро се променя между номиналната стойност и прозорец, а на банкнотата от 20 евро тя се променя между стойността и символа на еврото. Еврото. Нашите пари.